Здравейте, хора! Добре дошли отново в канала ми. Аз съм Алчо и отново с нашия специален гост. Представи се! Пак с мене. И днес ще играем кривица. Днес ще играем кривица в Брокхевен. Ето ни ги скиновете. Това съм аз, много съм цветен. И кой ще започне? Не ми залагай C4. Ей! Кой ще започне? Дай ми C4. C4. Николас, кой трябва да започне? Кой започва? Добре, дай камък, ножица, хартия, просто ще кажем на 3 шкали кой е казал. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Камък. Ножица. Добре, значи аз се крия първи. Започвай. Аз ще броя в фонтана. Добре, брой в фонтана. Ама са затворени очи. Да. До колко? До 30. Добре. Когато гръмна бомбата, значи старт. Добре. Айде. Давай. 1, 2, 3, 4. Хора, и тук ще се скрия, вижте. 7, 8, 9, 10, 11, това е много добро място. 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Готов съм. Да. Аз съм готов. Аз иска да проверя в метрото. Брада! Знаеш, че не съм видя. Не съм в метрото, бе, брат. Не съм в метрото. Кога ли беше там? Не съм там. Ма беше там. Не съм бил и не съм там. Реших първо да проверя там и след това да видях как заминаваш. Не съм бил там. Хора, кажете му. Добре, аре, не си гледам. Аз тя... На къде ли да тръгна? И където искаш. Добавили са триколка. Това триколка. На коли има вече триколка. И някакви други. Да. Хора... Аз возя любимото ми нещо. Което? Червения мотор. И ти имаш спомени отпреди. Да. Преди също правихме кривица в Брокхевен. Просто ги изтрихме. Да, поради причини ще ги обясня, както казах в най-първото ми видео някой път. Някой ден. Хора, вижте сега какво ще направя. Слагам ето това нещо и няма как да ме намери с това. Как ще проверя сега на едно място? Което? Яхта. Една яхта. Яхтата ли ще проверяш? Да. Нямаш право да се мърдаш. Не, имаме. Имаме право да се мърдаме. Какво трябва да правя? Да се видя? Да. Не сме играли отдавна, аз малко не си спомням правилата. И малко не си сещам как можем да играем. Сега ги променихме, защото преди не можехме да се виждаме, не трябваше да се виждаме. Мисля, не трябваше да мърдаме, но сега можем вече. Апгрейднахме трудността. Да, за търсещия. Но имаме подсказки. За всеки рун има 3 подсказки. Да.
Хора, моля ви, кажете ми, това място не е ли твърде добро? Искам да ползвам първата ми подсказка. И какво ще ме питаш? Къде? Нещо друго. Ами... Ако си в метрото и ако отидеш там и си в влакът, горе-долу на кое място си отишъл? Коя формичка? Влак, гората, птичката... Птичката, отидох за малко в метрото и веднага отидох на птичката. И там, оттам нататък, не знае, съм се скрил някъде там. На птичка. Да. Добре, един хинт свърши. Да, през това време аз ще сложа... Ще е невъзможно обаче да намерим човек без хинтове, затова сме сложили 3 хинтове. Защото представи си, ако бяха безкрайни хинтове. Да, това. Да, то ще да е невъзможно. Искам втори хинт. Добре, питай му някакъв въпрос. Сграда ли си? Не съм. Търся си ръкавици. Аз ще карам колело. Каквото искаш, карай, само важното е да ме намериш. Което казвам ти да ме намериш. Ще изиграем... Този билборд малко странен. Ще изиграем 2 рунда. В смисъл, 2 рунда аз ще търся и 2 рунда ще се крия. Вече са 3. В смисъл, 2 рунда Никола ще се крие. За всеки има по 4 рунда. Аз сега се крия, после аз търся. И сега и Никола ще се крие и после той ще търси. Сега търси. А ти сега не си избягал от птичката? Не, още съм на птичката. Гърмия бомби. Пачи ли си? Къде? Деш ми се качи на колелото. Не. Знаеш ми скина как изглежда? Не, ти го променил. Не, нямаме право. Ей. Човек може да видиш от гърмят те четворки. Я пак гърми. Няма да си използваш последния хинт. Какво? Няма да си използваш последния хинт. Че не мисля, че... Да. Питай ме, хайде. Къде? Какъвто искаш. Я ти ми дай някакъв хинт. Ти ми го дай. Ти трябва да ме питаш. Аз не го ти дам. Еми? Тръгнал ли си надолу по онова? Под подледа? Не. Подминах го. Сега го подминал? Не. Като се тръгнах от метрото, го подминах. Може да се откажеш, ако искаш. Ако се откажа, губя точка. Да. Мисля, не взимаш точка. Аз взимам. Добре, казвам се. Ами, бях на края на мапа в морето. Да, бе. Нямаме право на само. Имаме. Имаме. И ти можеш да скриеш. Просто ела на билборд. На един билборд. Добре, да си спална акула, поне да си тръгна. Че скоро няма. Акула ли? Еми да. Идвам с акулата ми.
Идвам. Тя е много бърза. А колата какво прави? Карате. Морето. Да. Идвам. Ресетни се просто, ресетни се. Не, искам да дойда. Добре, айде се разсетна. Сега аз ще те търся. Да. След това аз пак се крия и след това аз пак. Ето, ела на фонтана. Пак ли до 30? Да. Гръмни бомба. Добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Идвам. Идвай. Ще започна с първия хинт. Доспална ли си? Не. Бил ли си в метрото? Или ако си бил, ходил ли си на някоя дестинация? Да. На кое си ходил? Това не се брои за трети хинт. На такова. Как беше? На гората. На гората, добре, значи съм сбъркал място. Хора, аз намерих много добро място. Никой не може да ме види. Отивам. Сега ще виж кой не може да те види. Ако те видиш, ще ти гръмна C4 в главата. Като казвам тази C4 им чуш, че играя на CS. Гармият C4. Сега проверявам на това. Виждаш ли ме? Последен хинт. Не. Аз ако те видя тебе, това ще ти кажа. Добре, значи не ме виждаш. Аз качам. Пак не те виждам. Значи към никъде не гледаш. Не гледам в една точка. В една точка. Хора, според вас дали ще е тук? Чай да взема една електрическа тротинетка. Не, също ще взема кола. Съм много бърз с нея. Или по-скоро мотора. Я да му добавя малко скорост. Идвам с много бърза сила. Аз съм на Ниагарския водопад. Там ли си? Все още. Да, забравих, че можеш да се местиш и сигурно си тръгнал от гората. Може би. Може би. Обаче, ако тя ме питаш дали съм си тръгнал от гората, аз не знам кои ли са за тръгване. Аз не мога да питам, вече нямам хинтове. Имаш един. Извън гората ли си? Брат, не знам. Може да се каже... много съм близко до гората. Близко си до гората.
Не съм точно избягал. Близо съм. Добре, си взема ето това. Давай, давай. Таграк, таграк, так, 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 таграк, таграк, так, так. Седя на едно място. Седиш на едно място, значи. И чакам. Има много яка красива гледка. Красива клетка, бе. Да, някой ограби банката пак. Да, видях. Не съм ще взема друго нещо, защото това е много бавно. Добре, даже ще напиша в чата нещо. Може да ме видиш. Сега ще взема кола. Ще продължавам да те търся. Чай. Сега съм много бърз. Това е гола на клипчето какъв да е? Ох. Аз излезнах от гората, вече съм в града. Идам. Вече съм в града, човек. Ще ти дам още един хинт, ама аз ще го кажа. Добре, да. Значи аз не съм... Много съм надалеч от града. Много съм надалеч от града. Добре, при тебе значи няма път. Отказваш ли се? Не се отказвайте никога. Ябадабадук. Не като мене. Не като Алек 2020. 2024. 2023 биляек. Добре, това нещо май възможно да стане. Добре, чакай. Чакай. Ох. Хора, ще смалим видеото, няма да е 1-2 рунда, а ще е 1-1. Тоест, ако сега намеря Никола, аз печеля, ако се откажа, сме равни. Би трябвало да имаш таймер. Няма. О, добре, хора. Никола не е в града. И ако продължа така да го търся, сигурно видеото ще стане 3 часа. Затова ще се опитам да го намеря по-бързо. Значи не е в града. Въобще не е близо. Сигурно... Виждам града, ама виждам оно и на птичката дете. Оно и бялото дете огромно и се извива. Виждаш, това бялото дете се извива огромното. Да. В морето си. Обаче съм надалеч, много надалеч от него. В морето си. Може би. Не, аз го виждам това голямото. Аз бях до него. Добре, в морето съм. Тя не те лъжа. В морето съм. Ще видим тази работа. Ще видим дали си в морето наистина. Да, в морето съм. Не му вярвайте, хора. Нямам право да лъжа. Имаш право да лъжеш. Сега ще видя къде си. Виждаш ли ми акулата? Как не, бе, брат? Сега ще взема нещо, което сигурно ще го видиш. Брат, очевидно и бялото. Очевидно и бялото голямо. Още ли си в морето, кажи ми? Да. Седя на едно място, както ти казах. Очевидно бялото голямо. Това виждаш ли го в момента? Не, аз съм надалеч, не мога да видя. Добре, сега чакай, искам да те намеря. Очевидно бялото има едно като мостче там, където е за морето, за корабите пристанище. Май отиди на него и влез в морето. До моста? Не до моста. Отиди до най-бялото извиващото. Да.
до него И оттам се запъти за морето. Запъти се към морето. Аз съм... И да, и какво от това? И Да, какво? що не мога да те видя, бе. Подказваш ли са? Не, там има табела ли? Има табела, нали? Каква табела? Има една табела до бялото. Ох, ти си от другата страна. Ти си от другата страна. Това не ме виждаш. Аз съм от другата страна. Идвам. Хора, ще намеря Никола и ви го казвам. Ще бъда с нещо голямо, за да ме видиш. Идвам. Като пристанище. На пристанището отиде и може да ме видиш. Ама човек, кое пристанище? Мале хора, не знам. Ама, то няма пристанище в тази игра. Брат, отказваш ли се? Не, никога няма да се откажа. Виждам голям бункер. Дупка, бункер. Видя голям бункер, бе. И човек има само една страна, от която може да е морето. Не вярно, на всяка страна има море. Да, но въпросът е, че... Добре, аз съм до бялото. Извитото. До самолета. Аз не съм там. Къде си? Отказваш ли? Не, няма да се откажа. Добре, виж таймера. Там 2.38, 2.39, 2.40, нали виждаш? Да. Ще играем до 2.40. И ако не ме намериш до тогава, Ето това са секунди. именно. Човек, няма как да те намеря, като ти си заврял в морето. Ти си на края на... Ама аз не съм се заврял в морето. Аз съм в морето, обаче съм близо до брега. Аз съм до брега и давам. И тръгвам. С огромен кораб, който ти няма как да не го видиш. Брадър, ти си на друго море. Майко, бе! Ти Майко, аз... виждаш ли ма? Не. Откъде знаеш? Защото не мога да те видя, значи си на друго място. До брега съм. Идвам. Чай, че баща ми звъни. Добре, хора, аз се отказвам и вече сме равни, ще направим друга част. По-късно, по-късно, да кажем утре или по-утре ще направим реванш и да, това ще е видеото от мен, надявам се да ви е харесал, лайк, сабскрайб и айде чао!